Мащабен протест на медицинските специалисти е насрочен за утре пред болницата в Видин. Той ще се проведе от 12.30 до 13.30 часа пред лечебното заведение. Очаква се стотици да подкрепят исканията на медиците, след като вчера обявиха, че 109 от тях са подали колективни молби за напускане. Основният аргумент за напускането им е унизителното ниско заплащане на труда им. Медиците настояват и незабавни промени в Закона за здравето. Чувствате ли се обидени от всичко това? Доста. Доста обидени са всички колеги. Не само в частност аз, а всички останали. Малко сме като персонал. Пациентопотока наистина намалява, но пациенти има. Възрастни хора, хора, които не са наблягали на профилактиката, идват вече в доста окаяно здравословно състояние, полагаш доста грижи, за да ги възстановиш.